Здравейте на всички, които гледат това видео, аз съм Дядо Би и днес ще ви покажа една кола, която виждате няма, има тук някакъв канал, на село съм, обаче колата я няма, обаче тя е зад мен и днес ще ви покажа моят първи нов, кавички, много в кавички автомобил, така наречени от мене гнилоц, и сега ви го представим. Ето го, ето го гнилоча, който, както виждате или не виждате, е ЗАЗ или Запорожец 968М, което М значи модернизиран. Това е последния от запорожците, най-новия, който е така доста, както виждате още така при този прозорец, това мога да видите, че е доста така изгнил. И наистина е така, много е изгнил. Както виждате, акумулатора долу чак се вижда. Сложил съм една стойка, за да не падне. Просто извинил много, защото е стоял отвънка и от 17 години не беше пален. Беше просто седеше без гуми и джанти. Джантите и гумите, аз съм ги купил и съм му ги сложил. Беше без гуми и джанти на земята в един двор, изоставен, без да се пали 17 години. В това състояние. Взимах го, сложих му джанти с гуми, закарах го, кабели му сложих на свещите. Свещи му сложих, защото нямаше дори свещи. Даже влага е близо. И така като го въртях с манивелата, викам, това няма да има компресия това. Сложих само бензина, даже бензиновата помпа качи се 17 години. Сложих в едно шише бензина, в което сега карам, ще ви покажа отзади. Двигател му е отзади, не е отпреди. Отпреди просто е един багажник и се слага акумулатора. Няма нищо отпреди. А, и кормилната кутия, разбира се. Но отзади е скоростната кутия и двигателя. Просто много трудно докато стане. Всичко му сложих, въртнах, старти, първо като сложих акумулатора, въртнах, светнаха лампичките на таблото, нали, за контакт, които са, нали, акумулатора и маслото е тук. И викам, браво. И след това въртвам, нали, с отверка въртвам, защото патрона, както виждате, ключа собственика стария го беше изгубил и нямам ключ. И разпробих и скорубих патрона, да може с отверка. Ей така, сега ще ви покажа горе-долу как. Е така, вкарвам отверка, въртя, дава се на контакт, след това, нали, даваш стартер, запалва и, нали, то се връща. Това е без ключ, нали, въртвам. След това само, нали, дава контакт, след това въртвам и стартера върти перфектно. И към, бре, гамо сложих, нали, кабелите за свещите високоволтовите. Само малко въртнах с гориво, припука. След това напомпих малко и запали. И така почна добре да се държи, нали, след като го пуснеш, нали, като загря, почна и да чопли семки без да му даваш газ и без смукача, разбира се. Викам, браво, бе, чак така да върви, нали, компресия, всичко. И бая се очи. Обаче след това, нали, след като работи двигателя, нали, бях много учуден, но идваше и следващата тема, амбряжа, или съединител, защото без съединител не мога да тръгне никъде. Съединител му беше в много лошо състояние, говорим, първо беше залепнал, но след като го бутахме, го дърпахме, той феродовия диск се отлепи, но хидравличната част, която като натиснеш педала, има една помпа главна, която е тук отпреди, и след това едно цилиндърче, което натиска едно ухо, нали, амбряжа да се, феродовия диск да се притиска, да може да отделя, всичко това цилиндърче, беше цялото раздясало и аз викам гумички, защото той, нали, представлява едно бутало, в което като натискаш течността, спирачна течност са подналягани от тия по една тръбичка, която, нали, минава отдолу под колата, на това другото цилиндърче и това цилиндърче, нали, че стая хидравлика натиска, така да се каже, едно ушенце и той амбряжа натиска. Този цилиндър, главния на педала, който е за амбряжа, или съединител, няма значение, беше много такъв, свалих го, маркуч, всичко самото, разширително съчи, в което се налива течността, всичко изчистих и не очаквах, че ще качва. Проверих го така, го натискам ръчно, фърля течност, викам, бре, дай да го монтира да видя, наливам течност, почвам да качвам, нали, с педала, първо съединителя да напомпам, нали, течността да се получи налягане. И викам, ай сега да пробвам. И слагаме манивелата отзад, включвам на скорост, деламе, нали, върти.
аз сковам, нали, на скорост. Като натисна педала додолу на амбража, отлепя и вече не е на скорост. Викам, добре, на сухо поне работи. След това дай да пробваме на движение. Включвам първа, скоростите, между другото и четирите, защото той е с 4 скорости, задната влизат без никакъв проблем, нито са разбити, нито нищо, с един пръст се вкарват. Натискам додолу, таковам, тръгва. Викам, бре, отлепя. Може да не е перфектно, ама отлепя. Това е много задоволяващо за 17 години престой. След това дойде проблема с спирачките. Там и тук и четирите колела са с барабанни спирачки. Можете да видите, това е джанта, това е барабана. Всичко съм свалил, всичките бяха блокирали, не мога да мръднат от времето. Както и главният цилиндър, както на амбреж, това само че е спирачния, който се намира тук отпреди на педал. Той също не можеше да качва, коли не правих, разглобявах от джигулата, слагах, опитах се да приправя, ходих ми за части Пловдив, обаче просто за тая кола няма части. И какво да правим, какво да правим, поне ръчната, нали, работеше, ето е ръчната, горе-долу спира. И нали аз само ще го карам по кърищата, както и тук с кърищата, защото е бракуван, първото да кажа, няма никакви документи за него. Просто е изгнил и да имаш документи, това е страшно да се кара, после ще ви покажа колко е изгнил. Спирачките за сега съм ги зарязал, не ми трябват особено. Другото, което мога да ви кажа, двигателът тук е интересното, е с въздушно охлаждане. Върти го една турбина. Ремък от коляно е вал шайбата, отива към шайбата, която върти. Един, сега ще ви покажа, да отворим капака. Ето, отворих капака, тук се подпира на такава стойка. Тук се налива горилото, това му е за резервара. И е, това е двигател. Значи, ето го ремъка, който върти долу от шайбата. Е, това му е турбината, която се върти една перка и, нали, го охлажда, защото само за въздушно охлаждане, водно няма. И също тук и генератора, който, нали, зарежда акумулатора и цялата система електрическа. Тук се е намирала задната гума. Тук ето както идваш съм сложил това шише за гориво, за бензин, защото резервара е мръсен и нищо да занимавам с него. По-ми е лесно с шишето. Нови маркучи, разбира, само сложих и скоби, защото от карбуратор и от помпата, и това е бензиновата помпа, която тук съм накачва ръчно. Това му е щеката. За да може, нали, защото старите всичко беше от шло. Изчистих филтъра въздушния, това му е въздушния филтър, в който има масло, това е и с масло, маслен. За да може буклуците в маслото да се отеяват, като влизат. Тук скоби, разбира се, нови фанах и тия сложих свещи, тия са високо волто и тия, докато ги намеря също да ви кажа, не стават от жигула и от друга кола, защото са много дълги, защото самото разположение, това е V-образен двигател, V-образна четворка, така да се каже, защото са 4 цилиндъра, 2 от едната страна и 2 от другата. Валовите са два разпределителни вала има, защото е V-образен двигател. Тук се налива маслото, за което нямам капачка, защото ме откраднаха. Нищо не съм правил, дори не зачиствах нищо. И като вратнах, сложих тук свеща, като на балканчето, давай искра, викам бах му, нито съм отварял делкото, нито нищо. Просто сложих тия кабели за Запорожец и от бобината. Нито бобина съм чистил, нито нищо. След това, карбуратор не съм го чистил, просто, нали ви казвам, сложих от шишето това и запали. Ремъка се скъса, защото от много време беше стоял. Това пак беше проблем, докато намери ремък, но намерихме от Пловдив, купихме, това е нов ремък, за да мога да го охлажда. Той не зарежда, но на мен на акумулатора ми е едно важното да го охлажда, защото иначе ще блокира. Това мога да ви кажа. Виждате го двигателя. Това е много малка кубатура двигател, 800 кубика е, обема му е малък и е 45 коня, той е модел. Но при 4400 оборота, мисля, че беше, той е много дефорсиран двигател. Степента на сгъстяване му беше само 7 и доста така е дефорсиран. Това са разни релета, сделано в СССР, където пише. Това му е делкото, както казах. Това е карбуратора. Карбуратора е един от най-простите, еднокамерен, не е двукамерен, като на жигулата. Това му е, нали, смукача, това е за гъста тук, нали, като натиска с жило, отива до педала. Тук са клапаните, това са капаците за клапани, тук не свещите, тук за охлаждане, това са разни отвори за охлаждане, помпата е. И общо взето това е, тук има доста места, това така изглежда отзад, един аспух, аспуха му е пробит, затова доста ручи. Но иначе пали от първия път, даже от четвърт, върви си без проблем, само дето няма спирачки и еде много горило, разбира се, гори много. Това е за Запорожец и той издухан е съвсем нормално. Доста е изгнил, както го виждате, той просто се разпада отдолу и отпреди. Ето сега ще ви отворя.
салона, както виждате, има една седалка. Тая е запазена, много меко вози между другото. И ето сега ще ви покажа самото табло. Таблото е доста запазено. Имаме една малка минималистична джапка, един пепелник и един километраж, бензиномер, температура на маслото, защото тук нямаме вода, ние с водно охлаждане, светлините, тук, нали, чистачки, всичко работи, светлините предните му работят, това е клаксона, нали, един волан, лоста за скорост, ръчната, педалите, тук за печката, между другото печката му е автономна, на бензин, с карбуратори, с свещ, тя се намира отпреди, но не работи при мен, защото е много задънена от времето. Много, разбира се, гори бензин, но казва, че много и топли, защото автономна, може да я сложиш и в къщата си да я приправиш. Ето така изглежда салона, като на Жигула. Тук ми щупиха единия прозорец, копелят там мръсни. Това така си беше. Това е, нали, за бушоните, патрона. Много леко се върти между другото волана и без никакъв луфт, защото отпреди няма нищо, няма двигател, е много лек. Самата кола е 800 кг. И много леко се върти, сякаш е с хидравлика. Почти не се усеща, че въртите волана. Това е, така мога да кажа. Ето го скоростния лос. Педала за гъста. Това е смукача. Ето тук се намира смукача. На това място е, защото двигател отзади и с жилото тук по-трудно ще го сложат. Ето тук се включва печката с това. Тук чистачки, нали? Мигачка си дълги. Тук се включват светлините. Много минималистична кола. Това е една от най-евтините коли при социализма, правена в град Запорожие, това е Украина. Зато и се казва ЗАС, завод за Запорожки автомобилни завод, да, така беше, или завод за автомобилни зверове, както казват тук селендурите. Простотийки малко така. Вратата, ето, е, сваля с стъклото, нали, затваря се. Да, няма, нали, заключва се отвътре, тук нямам ключ, разбира се, да я заключвам. Отзади е много удобно, мек диван, не е скъсан, изчистил съм го, разбира се. 968 мм, ето с два фара, долу изгнил, както виждате, акумулатора съм сложил и тая планка, за да не падне, защото просто ще да падне до. Обаче работи, това е след 17 години, без свещ, това нещо да го запазиш, да го запалиш, аз да го запалиш и да работи. Сега, че е гнилоч, гнилоч, съгласен съм, пълен гнилоч. Тук гледа, дет съм слагал крика, просто толкова да ви кажа. Сега ще ви отворя и тази врата, да видите тук какво е, вижда се земята отдолу. Ето, погледнете, пълен гнилоч. Тук се вижда, там се вижда, ако забележите, свети. Иначе отпреди не знам дали има дук. Ето така изглежда курите салона. Един диван отзади, с заден, една малка седалка отпреди. И това минималистично табло. Джанчите са такива, това са тасовите. Ето, и това е барабана, разбира се, и барабана се хваща колелото за него. Това мога да ви кажа. Така, Запорожец. Тук годината не мога да ви кажа кое, защото тук се е заличила, но предполагам, че след 80-та, може би 82-та, 3-та или 86-та, дори и 90-та може да е, защото тия запорожци са правени до 90 и някоя година, емките специално, и така доста може да е различен диапазон. Не от първите емки, защото тук всички имат ини хромирани части, тоя няма, тъй че предполагам и пепелника му е от новите, тъй че смятам, че е един от средните или късните генерации на емките, защото ем значи модернизиран. Това е една минималистична кола, но мъничка на пръв поглед, ама и не е много малка, която може така доста да се кара, върши работа, място няма, предния багажник е много малко, сега не ми се отваря капака, защото е изгнил, да ви покажа, но няма никое място почти. Сега мисля да ви покажа как работи. Ето сега го запалих, свети лампичката тук, защото не зарежда. Може би няма да се чувам, защото е много шумно. Но това е. Няма смукач, зато и го натискам на педал. Чувате го как работи, защото е много шумен. Ето го. Thank you.
повороти, всичко е. Сега ще го изключа да ни гори бензин. Ето. Ето, изключихме го. Това мога да ви кажа за него. Ето го. Ако сега просто съм сам и не мога да снимам как го карам, ще има и клип за това. Но ето, видяхте, че работи. С поглед ги правя, всичко им разбирам, както каза инженер Мусев, ако го знаете, не прави ни мотоциклет, аз малко да се побазикам, аз с поглед ги правя. Това мога да ви кажа за изгнилия Запорожец, ето го. Някой може да каже, че е красив, за мен не е грозен, ама доста е изветрял, така да се каже. Това е, ако ви е харесал клип, поставете лайк и се абонирайте, ако ви е харесал клипът ди. Аз бях Дядо Би и чао-чао и до нови срещи и запорожци, разбира се.